Той има много добри контакти в търсенето на алтернативни източници, на ноу-хау и на компетенции в тази област, в поддръжката на нашата техника, не само в Украина, и в други страни. И аз разчитам, че той ще може да предложи варианти на, как да кажа, раздвижване малко на терем отвътре, с съдействие отвън, така че да може да се изпълнява функциите малко по-добре. От друга страна, аз не съм особено доволен от резултатите, които ТЕРЕМ показва до момента, защото оръжения бизнес по целия свят рязко дигна оборотите с началото на войната и печалбите също, а ТЕРЕМ продължава да си действа, все едно нищо не се е случило.